Добре съм, имах един здравословен проблем, който ме тормози последния месец, но вече така сме на финална права да го излекуваме. Просто местото е малко по-специфично. Сега работиме с физиотерапевт и доктор на национален отбор. Мисля, че от началото на другата седмица вече почна трима на терен и да съм напълно готов за започването на лагер с национален отбор. Да, надяваме се всичките. Цялата програма е спрямо този мач, последния ни месец, така че се надявам да бъда здрав, за да мога помогна с което мога. Крайна сезона знаеш, че започват много слухове за трансфери. При теб какво да очакваме? Може да очакваме всичко. Свърши ми договора в Турция. В момента съм свободен агент. Така, хората, които работят за мен, вече са влязли в контакт с дадени отбори, които имат интерес. Към момента нищо конкретно. Все пак е още малко рано. Аз съм изцяло концентриран върху последния мач така за сезона с национален отбор и съм им казал след 9 юни да сядаме да коментираме следващата крачка в моята кариера. А имаш ли предложения? Моля? Имаш ли предложения някакви? Три към момента, които няма да ги коментирам, защото ако не е официално черно на бяло, няма смисъл да ги говорим. Не мисля, че са неща, които ще ги приема към момента, така че има интерес. Радостно е, че така поиграх този сезон доста. Аз си бях така, задал като цел още преди да отида в Турция да изигра минимум 25 мача. Направих го, даже играх повече, близо 30 мача с този с национален отбор. Така че изиграх доста мача, имам така леко натрупана умора и този здравословен проблем. Сега се надявам възможно най-бързо да се възстановя, бъде готов за национален отбор и вече да направим следващата крачка. А откъде са предложенията ти? От български отбори или от чужди? Български отбори не, аз отдавна съм казвал, че моето уважение към всички отбори, но мисля, че имам така още доста години да съм здрав да я поигра в чужбина и чак тогава да говорим за евентуално мое завръщане на българска земя. Слушам информация, че може да се върнеш отново в Холандия. Имаме някакви такива коментари с отбори, поради проста причина, че хората ме познават. Много мои колеги, спортни директори, менеджери, реално аз там направих първите крачки професионални в футбол. Има неща, които се коментират в момента, но не знам в крайна сметка дали ще стигнем до общ консенсус с тези клубове. Менеджерите работят по тези въпроси. Имаме 20-тина дена, в които да решим какво да правим. Ще се на много хубав повод тук, много хубав турнир. Какво ще кажеш всички тези мълчугани, които вече 9 дни играят в турнира на детските градини? Това е бъдещето. Аз съм бил също като тях на същата зала преди 15 години. Пожелавам на всичките най-вече да бъдат здрави. Аз съм започнал също от тук. Надявам се те някой ден да изгледат игра в чужбина, да играят на високо ниво и да бъдат национални състезатели. Изключително се надявам. Аз доказах и с мача с Холандия, че направихме така един добър мач, но трябва първо да надграждаме, да работиме и се надявам с мача с Беларус да затвърдиме тези очаквания, да направим един добър мач и естествено добър резултат. Ще се класираме ли за световното първенство? Какво е твоето мнение? Дай Боже, това е основната цел на всички нас, които сме в този отбор от много дълги години. И за нас, и за вас, журналисти, и за треньорите, и за Българския футболен съюз, на всички това е идеята. Всички се борим за това нещо, така че се надяваме и каквото зависи от нас, ще направим всичко възможно да се класираме. В момента има един скандал с черно тото в България. Запознат ли си с него и какво е твоето мнение за черното тото? Нямам мнение по тези въпроси. Аз се приях преди два дена, наистина не съм запознат какво се случва тук. Има си хора, комисии, които трябва да ги гледат тези неща. Аз нямам коментар по темата.